Чакаме ли някого? Мисля, че не. Да припомним реда при потеглянето. Първо ключът. Ще стигнем и до ключ. Лостът искам да кажа. Това е вече друго. Лост. Дайте ми лост и опорна точка. Кой го беше казал? Леонардо. Мисля, че да. Давай тогава. Ау, гасна. Защо? Да видим защо. Ами... Искам да го направя, другар Родонев. Разберете ми, искам да взема книжка. Ми давай тогава. Съединител. Контакт. Мигач. Първо. Отпускай. Бавно отпускай. Сега какво има? Какво ме гледаш? Ау. Ти знаеш ли, че имаш страшни очи? Да. Мисля, че да. Искам да дойдеш с мен. На 2 крачки съм, имам страхотно кафе.